me. You talk to me, man! Здравейте, приятели! В ръката си държа биографичната книга на Брус Ли, написана от неговата съпруга Линда, когото аз много уважавам и се възхищавам. Той е личност, винаги търсеща границите на човешките възможности, със мисъл за свободата на човешкия дух. Още от дете аз се възхищавах на неговите битки във френското детско списание Пиф и сам озвучавах ударите му, въодушевен от неговите победи над лошите. Но най-много ме впечатлява неговата житейска философия, когато той казва: за мен най-важни са 3 думи, които направляват животът ми. И те са ефективност, ефективност, ефективност. В този ред на мисли аз също имам своите 3 думи, които направляват животът ми. И те са резултати, резултати, резултати. Във всичко, което правим.